Баси. Днес ще ви покажа повече за Австралия и ще ви запозная с някои от нейните животни, голяма част от които живеят във водата. Нямах време да отида до океана, затова намерих другото най-добро място – аквариумът на Мелбърн. Тук сме с Лив. Намираме се в един аквариум, в който е пълно с катове, акули и други опасни животни. Това са някои от най-често срещаните видове акули в Австралия. Те са характерни за тропическите морета и са на дължина от 1 до 3 метра. Има наистина много атрактивни. Как може една акула да бъде сладка? Когато вънка е много горещо, тук може да се разхладите. Никол, къде сме? Тук сме в секцията на пингвините и, както се досещате, трябва да се поддържа достатъчно ниска температура. О, здравейте! Какви пингвини са тези? Имаме няколко различни вида. Това са кралски пингвини. Могат да се разпознаят почовките им и оцветяването. А това са една много по-древна порода. Има ли си всеки един име? Да, точно така, всеки си има име. И не само това, той притежава отделна персоналност, отделен характер. Мислиш ли, че аз Барти ще спечели Australian Open? Иска да хапне микрофона, което аз го възприемам като да. Странни малки създания. О, крокодили! Това е пинджара. Той е соленоводен крокодил. Може да стигне внушителни размери. Този е 150 кг. Ако падна във водата, ще имам сериозни проблеми. Ще ме изяде ли? Сигурно. Това е единствената клетка, на която не бих препоръчала някой да попада вътре. Не се чувствам сигурна, затова нека да се махаме. Сега сме зад сцената. Ще видим как се хранят животните, заедно с Пат. Как разбират, че са гладни? Използваме този звънец, с който възвестяваме часът за храна. Те много добре знаят този сигнал. Обикновено по това време на деня вече са гладни и искат да се хранят. За мен също е време за обяд, така че трябва да тръгвам. Фиш и чипс? Не знам. Може би ще хапна все пак на кортовете.